Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем с чупен телефон. За хората, които не знаят как се играе играта, всеки от нас пише по една дума и останалите трябва да я рисуваме. И така нататък вървят рундовете, докато не се изредим всички. И накрая гледаме кой какво е нарисувал, кой какво е познал и докъде сме стигнали. Та, ако искате още епизоди на играта, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека мине 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, защото все още 50% от гледащите не са се абонирали, което ме шокира. Та, сега ви оставам с зирото и ви пожелавам приятно гледане! Така. Пишете. Така. Аз съм най-умният човек. Чакай малко. То за бога, кой го измислил той, бе? Така, ля-ля. Добре, ще го направим. Само няма да се притеснявате. Мисля, че само ти се притесняваш. Доспах. Не си се объркал. Така, уля-ля. А сега няма стане. Ох, чудеса. Няма. Добре. Опаля. Тъй то. При мене върви прекрасно, не знам как и при вас. Майко. Средна работа. Не мога да казваш тук. Аз не знам как да му нарисувам това, бе. Мале, ангеле да ти... Ти не знаеш, че е ангел. Да, буквално е ангел със сигурност. Ох, чай. Но... Са, ако някой напише Исус Христос, тук ще падна да се смея. Да, не трябваше да давам. Оп, дано няма дупка, няма дупка. Аз май съм готов. Така, тук слагаме сивичко. Телефона звъни. Добре, не знам иначе как да го направя. Вуаля! Прилича на... Няма да коментирам. Да, спрейх! Това никой няма да го познае. Оле, ужас, какво направих? Не, не. Чуя се между две. По-скоро ще напиша това. Басе, доста текст ли има при тебе? Не. А, добре. Това 100%. Поксър, ти си от текст? А! Ох. Защо дават такива думи, бе? Бе, ти е гадно. Не! Майко мила, тука това. Кой ли ще се сети? Единствено, е това нещо може да подскаже. Майко мила. Перспективата я счупих. Няма никаква перспектива на това нещо, което направих. Искаш да се едно танцува сам съм. Ако я оправя, може и да познаете. Добре, надявам се го познаете. Да направим това. Доформим така. Оле, няма време! Но... Мали, много трудно да ви дам. Е, дай ще му направя тръвичка. Пам! Еми, постарах се. Какво виждам? Еми, GG. Това съм май попаднал на моето. Оле, мале. Добре, някой буквално е написал какво е. Буквално, реално е толкова... Толкова зле направено, че реално ако не го беше написал, нямаше да знам какво е. Ангеле!
някои трайхарди доста обаче. Добре, това, което ми се падна е изи. Добре, не ви знам вие какви рисувате. Аз не мога рисувам. Yes. Айде, някой влезе при монстъра. Не, а не. Нищо не влезе при монстъра. Проблема е, че не знам какво. Опаля. Оле, не мога да рисувам. Време сте дали за рисуването. То винаги е толкова. Е така не е интересно. Не, нарисувах басето обаче, когато беше със това. И мисля, така ще ти е интересно, че няма да разбереш какво се направи. Мизерник. Не, бабе, кога готов толкова бързо? Добре. Боже мое! О, не. Пожелавам ви късмет. Така. Ми аз това ще го направя по този начин. Ето му е крак. Това му е крак. Фокс, притесняваш ме. Не знаете, че има крак. Тук това ще го направя по потник, защото нямам време за друго. Иначе те ще Остарах да го направиш, нали? Остарах се. Добре! Най-добрият рисувател тук, само да кажа. Извинявам се на всички, които ще видя това. Не беше нарочно. Който ще ме хейти в коментарите, не ми пука. Направих го... Стройка по минус четворка. Направих го по прашки, май! Леле, не! Не, не! Нека ви аз направих толкова лоши рисунки. Така. Yes. Мисля, че беше очевидно, че аз съм играл. А, това го... Добре, кой го нарисува, защото беше много лор. А, мозъл, да. Окей, гледай го, гледай го. Добре, че се е паднало на него. Кой го е съсипал? Аз така го усрах. Аз? А, не. Добре. Танцува зумба. Мечка. Е, близо. И Ангел е направил... Майко мила! Самоубийца! Не верих на кой го срам! Си! О, добре, добре, познал съм го, познал съм го! Това беше много сложно за рисуване. Познал съм го! Чурех се между Гарван и Лешия! Ама тук беше Гарван! А при мене беше Гарван! Аз опитах да нарисувам Гарван! Не можах да го довърши! Ми брат прилича на Гарван, кога прави? Виж при мене, виж при мене! Умирам. Сашко е дал гъмбо, о, това стигна до края, добре. Това беше много сложно. О, верно ли? Искам да виж как го нарисува, е то Саш и да не стигне. Виж Ангел как го нарисува, е сега следващото. Написал го е, нали? Саш, виж. Майко. Нямам думи на грамотник. Бах ти чудовището. Ехе. Така малко едното му око са го ударили. Вие сте на друг левел. Слон в пустиня, и това не съм го видял. Е, как бе? Не, не, това беше Глигант в пустиня. Аз предлагам да кикнем Ангел. Я съм рисувал Глигант. Абе, слоне бе. Къде му? А, значи това дете не знам какво е на Ангел, ясно. Глигант е окей, нали? Ами, малко лимузина. Щом си познал, добре. Аз мислех да... Некои лимузина с Флокса. Мислех да напиша Пумба, ама... Еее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 ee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 e
Ангел, това никъде го нямаше. Мали, аз какво написах на това? Спия, Ангел. Еми, не знам това как го нарисувам. Но преди малко ме подведохте. Не се сещам. Пичо, старе! Не да се сета, че е педал това. Егова сето. Сашко ме направя като духче. Значи Фокси го направи толкова добре. Ох, така. Аз бях първия, който го рисуваше този старец. Това нещо е нямало да знае. Ооо, добре. Това нещо е нямало. Да, нямаше. О, не. Да, добре. Е, добре, виж. Горе, долу. Е, бати сатаниста, брат. О, не. Ей, аз не мога да рисувам като вас. Вие сте професионалисти.
чайте, трябва ми още малко студен чай след тия неща, които видях. Трябва да си почистя съзнанието. И чакай само да видя. От на ангел недовършените чудеси. Айде, раз, два, успех. Абе, ей! Аз казах, че ме няма. Ай, пишете нещо, да. Ма не знам какво. Оф, ангеле, напиши кон. Това пък как го измислихте, бе? Оф. Отвратително. Моля, кой го е написал това, аз нямам думи. И то докато ям. Фокс, нищо няма. Това не прилича на нищо. Така. Това прилича на всичко, освен на това. Ей. Еми аз ще направя основното, сега който е изтролил толкова тежко става дума. Но много ли е кофти думата? Много е кофти. Малко децентрализирано. Това се прави. Така. Не! Ако съм избягал без дискам. Цак. Оп. Тук нещо забравяме. Ето така. Това ще е трагедия. То вече е. Мислиш ли? А, всъщност мога да го направя, май. Оп. А? Аз не мисля, че мога да пъти да бъде. Да, но не можеш. Да, той е малко запречен тази агент. Майко, нямаме време. Е, това Сашо не се запълва. Така. Само да се оправда и решаваме както не бъде. Е, това не знам, че как сте такова. Добре. Абе, аз да ви кажа... Аз да ви кажа, май го направих. Това 100% Сашко го е написала. Възможно. Какво е това? Това няма да видя какво е, мисля си, че е той. То искам много да не знам. Айде бе, вие на първи рунд не знаете какво. Така... Това ще го да лесно. Ало. Ау! Колко криво го започнах. Ай, изобщо не може рискувам. Ти ли? Мале, той го направих скандален. Днеска май само рошево ще рисувам. Само какво? Рошево. Всичко, ако е животно, е рошево при мен. Абе, на тоя... Това... Така ли му беше? Надявам се. И това в червено. Май. Абе, имаш и жълто, бе. Олеле. Еми, за жълтото няма къде. Ще го направя някакъв... А тук това ще дойде. Така. Панталона. Оп. Единия крак малко по-дибел. Ето тук ще му сложим жълто. И тук късите панталонки ще му направим така. Днеска не съм в кондиция за рисуване. А в какво си? Или? В каква кондиция си? Ти да знам. Маля, ето и стана трагедия. Маля, много е грозно. Много О, моите топ. Сега тук 100% ще напишете друго нещо, което е, ама нищо. То това е идеята, така е. Ей, чайте малко, да. Опа, чочко! Айде вихаре, развей това знаме. Чочко. Не стана както трябва, бая деформиране. Моля! Какво е това, бе? А, здравей, го се иначе. Може и аз да съм. Има ли форма на мемона? Да.
Това аз го... И аз не знаех какво е. Монстър е. Мерси, моето вече абсолютно няма се знае какво е. Това е Ластронт ли? Да. Това има опашка, нали? Ти си опашка. Не са русалки, силно си. По-русалки. Това ще се опитам да го направя адекватно. Мале, как съм толкова неадекватен. Май така беше някакво. И сега по-тънки. Не, не мога. Важното е да можеш. Къде дупка, бе? Само... А, на толкова също като цялата да е малко. Е така, ето. Мале, ето това стана и дълфин. Какво? Але, моето колко е... Някой колко са... Ааа! Време няма. Това стана дълфин. Така. Това го бъгнах. Кошки. Е, топе, как това ми е най-добрата рисунка, бате? Аз съм почти сигурен, че... Повечето няма да имат нищо общо с това, което сте дали в началото. Вероятно. Най-вероятно. Мале, мале, кликове, кликове, кликове! Трябва да запълвам. Си. Еми аз съм готов. И аз съм реди. Това май стана супер. Така, да видим сега ужасите. Аз дори не помня какво дадох. А, капибара. Оле, капибара ли? Капибара. Е, имал капибара. Аз го унищожих. Кво е това, бе, брат? Реал бомба. Капибара. Оле, капибара. Оле, капибара. Подводница ли е това? Оле, майко. Да, малко на тюлен. А, е хубав иначе. Монстър, какво е гигантска стоножка. Това е стигнало до края, не мога да повярвам. Дали? Фокс е направил черва и врата с език. А, не. Ангел, какво е направил? Омага, Ангел е направил нещо адекватно. Да, акшъл изгледа добре. С плавници обаче. Има един крак повече, ама нещо. Хило. Ехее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 ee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 e
Сашкото. О, знаех си, че си го дава ти. Гай, видиме сега дали сте го познали, аз го направих брутално. Горе долу го познах. Не го познах. Има го сапуна. Има я жабата. А той е сапун, затова ли го направих? Чакайте малко. Може и да стане. Я, жаба живот. What the fuck? Аз се чудех, какво е това, дето си го нарисува за жабата. Opel Corsa, това никъде не съм го видял. Брат, what the fuck? Монстър е. Пич, мъкни. Логото на Opel, супер. Ангел, брат. Next. Тихо. Супер Opel. Еми да, от Opel на супер Opel. Аз не знаех, че ще напишете Супермен. Е, добре. А Сашко ми харесва повече, че моето, ако го погледнете малко е така разширен в тазовете. Ама не, виж, има и S за Shadowfix. Да, бе, за мене, добре. Ангел. Оле, това чудо ли е било? Аз ви казвам да го кикнем. Унищожили сме всичко. Аз откъде да го знам? Ай. GTP, маймуна Соник, моля! Утка, я знам това какво е! Е монстъра, кой се сипал. Вижте моите. Е, причини на баба маймуна. Не прилича на себе си. А, това е костенурка нинджа, what the fuck? Аз по бях написал, аз дори си спомням. GTA 5 маймуна Соник си написал. Да, Фокс. Не, тук какво бях написал? А, гладнес. О, това беше много сложно, човек. Как да го нарисувам това? Как да го нарисувам? Тука бургер тръгнах да рисувам. Еми аз бургер написах. Е, да. Чудех се дали да не напиша клечка за зъби. Защото нещо си бъркаше в устата тоя.
Даже по пластове го рисувах. Е, Сашко, угладнях, бе! Сега угладнях повече! От моето ще угладнете още повече. Или не, по-скоро да не ми се даде. Второ струва, тим да ям. Не, Ангел, трябва да го уволним. Ами, ако не друго, поне се посмяхме. Имаше някои думи, които бяха стигнали до края, за което се радвам. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е тъй, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.